Сега сме на кръстовището на Драган Цанков и Алея Яворов, където от години е изключителна драма с трафика. Сега тук няколко месеца ще е още по-голяма драма, защото се прави кръстовище на 2-3 нива. Регулира се на жив... полицай, как се казва? Регулировчик. А, така. Сега въпросът е, ние защо тръгваме изобщо да правим този репортаж? Прави ни впечатление от известно време, че из центъра на София непрекъснато светофарите се регулират ръчно. И искаме да разбереме защо всъщност се прави това, как става... Лесно ли им е на тях самите? Лесно ли им е, как се координира? В момента имаме един технически проблем с светофарната уредба, изключена е поради ремонтните дейности, затова, както виждате, имаме двама регулировчици, които вътре в кръстовището подпомагат движението на автомобилите. Това е пулто за дистанционното управление на светофарната уредба. Така. Има определен брой фази, които отговарят на определените посоки. Когато светофара работи с този пулт в режим ръчно регулиране, така, регулировчика се разполага в тази кабина, наблюдава трафика и преценява откъдето е най-натоварено движението, оттам да задържи повече секунди тази фаза. Не може да ги сблъска, примерно, да пусне няма такъв зелени. Не може да се пусне. Всичко е програмирано, има си съответните там устройства, чипове и така нататък, не позволява такова. А как преценява кога да мине на такъв контрол? Някой му сигнализира, че трафика е вече, има нужда от ръчно контролиране или? Значи обикновено това става в интервала 7.30-8, когато самия час пик, точно така. Няма кой да го сигнализира. Той си знае. Преценката си е негова абсолютно. Вижда, че има затруднено движение, започва на този режим. Обикновено това става в повечето време от смяната. А има ли връзка с другото кръстовище, да кажем? Има. Има. Радиостанцията, ако става някакъв проблем, винаги може да сигнализира на колегата, който е. А иска ли ви си светофарите да са така наречените умни светофари и да мерят трафика на определено количество време? Ако може да се направи, ще бъде по-добре. Предполагам, че не е лесно да се стои цял ден тук. Не е лесно, условията са малко... Да не показваме точно какви, виждате, няма... Ма я покажете. Тя отвънка изглежда почти луксозна кабината. Отвънка изглежда, че не разполага нищо, освен един стол. Или два. Да, лятото горещо ли е горещо? Няма ли климатик? Няма климатик. Няма. Човек на живо по-добре контролира и по-добре регулира, отколкото си работят автоматично. Особено когато е ръчно, вътре в кръстовището си регулировчик, той вече преценява още по-добре, защото има възможност да тегли дори две посоки. Въпросът е, че много водачи не познават сигналите на регулировчик. Кой преценява пред Народното събрание на онова кръстовище, кога да има полицай, кога да няма? То няма. То е доста тежко. Това е нерегулирано кръстовище с светофар, то е само с регулировчик. Така. Значи там преценяващия самия регулировчик. Той наблюдава трафика. Кой преценява дали да прати регулировчик или не? Ако си има всеки ден. Ма няма. Има. Не, има, ама се да ти си говорят до паметника и много... Когато... Всъщност по-често не регулират движението, а наблюдават. Когато не е натоварено, тогава може да се наблюдава. Но в случай, когато има повече движение, задължително е вътре. А вие можете ли да подавате някаква обратна връзка, да кажем, да казвате, този светофар трябва да му се смени тайминга, защото левия завой е много кратък и става задръстен? По принцип има такава връзка. Пак казвам, това са организация на движението, хората опасут, постоянно се държи контрол между нас и тях. Е, тук бяхме на тая синя точка и Пео Яворов, където нали сега тече един ремонт на две нива. Имаше... Това си е цяло строителство. Не? Да, там си е направило строителство. Имаше катаджи, регулираха ръчно движението, защото не работеше светофара, но сега синьо, какво значи, че работи? На определени места, включително и Пео Яворов, Драган Цанков, където в момента се строи телевизионната колона, има полицейски пост. Преди това беше оборудван с будка и с изведен пулт за управление на светофара. Това нещо го има все още там и го има и на някои по-ключови кръстовища в София. Но на практика това, което в момента Столична община вече, мога да кажа, реализира като проект за модернизацията на системата за управление на трафика в София. 330 кръстовища се регулират в града с светофарни уредби в момента. Около 60% от тях вече са оборудвани с специални контролери, които позволяват двупосочно подаване на информация към светофарната уредба. И с техническа възможност от тук да се променят циклите на работа на тези светофари.
т.е. вместо полицая да стои на кръстовището или в будката, която, за която говорим, ще седи тук. Това е синьо-зелено, защо това е жълто, това е синьо, а отзад тук има едно бяло. Зеленото са тези, които работят в координация, т.е. имаме светофари, които са, са свързани като последователност, малки зелени вълни. Това е късо да. А другите са светофари, които работят без сами да бъдат по координирани по, по трасето. Възможно ли е адаптивна зелена вълна, която да отчита... Възможно е. То, това е част от проекта. Тук знае. Като част от, от решенията е малко преди някои от натоварените кръстовища се монтират датчици, които на практика обемни или термични броят, броят потока и тогава вече, отчитайки факта, че има натоварване в една посока за сметка на друга, ще дава възможност системата интелигентно да, да взимате и решение. Гледахме сега в неделя втория кръг на президентските избори във Франция. Действащия президент Саркози и новоизбрания Оланд, хората си излязаха от щабовете, качиха се в едни много скромни коли, между другото. Пътуваха изцяло Париж. Отзад ги преследваха такива мотоциклети с папараци, с камери. Никакво движение никой не затвори. Имаше насрещно движение, спираха, изчакваха на светофари. И ние си викаме, абе, тук не е точно такова положение. В определени моменти, значи, това, което със сигурност ние знаем и имаме като информация, със сигурност, че Националната служба за охрана и пътна полиция не, не въвежда този режим на приоритетно минаване на, на автомобили постоянно, т.е. при всяко преминаване на, да кажем, на президента. И той най-вече е свързан с мерки за безопасност, т.е. ако има преценка, че се налага да се ползва такъв тип